Твой ден се завръща в студиото. При мен вече са Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа и Асен Ангов. Здравейте, господа. Здравейте. Сега ще поговорим и за изборите. Преди това обаче, нека да погледнем на новите проблеми в сглобката, в некоалицията. Не знам вече как да я наричаме, да го наричаме този управленски формат от последната седмица. Знаят и нашите зрители. Голям скандал по темата Лукойл. Ще падаме ли дерогацията? Няма ли да падаме? Тук интересното е, че едната част на формацията, ГЕРБ СДС плюс допълнението ДПС, обвиняват в някаква тежка корупция другите управляващи от Продължаваме промяната, Демократична България. Каква форма на управленско мнозинство е това? Господин Агов. Аз отбягвам да използвам сглобки и некоалиции като термин за определен. Това е правителството на България. Единственото възможно тогава. Сигурно можем да измислим още няколко епитета, които да им сложим. Но ги измислят самите. Те не ги измисляме ние. То това е страшно. А не, аз не казвам, че те правят услуга на обществото. И затова не ги използвам. Защото не правят услуга. Едно правителство трябва да му се даде възможност да си гледа работата. По повод на дерогацията. Най-различни спекулации чух. И прочетах. Най-различни спекулации. Но в крайна сметка има резон и добра причина дерогацията да бъде да се изпълни срока на дерогацията. Защото пренастройването на друг петрол, освен руския, това е наследството на Лукойл, изисква време. Отгоре на всичко трябва да се изключат сделки. Те не се изключват, както отиваме на пазар, примерно в Лидъл. С тях трябват години, срокове и така нататък. Всичко да се договори. Сиреч, необходимо е време. Ако беше свалена сега дерогацията, чета, аз пак казвам, не съм специалист, чета, че всичко това може да доведе до хаос в горивната енергетика. Следователно, аз съм спокоен и не смятам, че има скандал, защото в крайна сметка се разбрах. Кога ще дадат тези 1,5 милиарда, които поставиха като условие Борисов и Пеевски, не е точно много ясно. Те Лукойл вчера казаха, че няма и да дойдат. Господин Велев, в такъв случай, това, което казва господин Агов, е мнението на повечето експерти. Не може да стане веднага. Делян Добрев е бивш енергиен министър. Председател на енергийната комисия, той води така основната атака срещу правителството. Е най-ясно с всичките съображения и на финансовото министерство, и на енергийното министерство, въобще на Министерски съвет. Защо се получава тази как да... То си скандал, няма по-друго начин. Той каза, че едни хора от коалицията получават едни огромни суми. Всяка партия в България, ако погледнем последните 30 години, си има по един Делян Добрев. В смисъл, трябва всяка партия да си има добро ченге и лошо ченге. Така да се каже. Аз бих казал, бих започнал от термина дерогация. Значи, когато през 2020 година, някъде през май месец, за първи път се заговори усилено за тая дерогация, която след като направихме така, че спряхме руската газ, пък изведнъж се появи една дерогация, която не е разрешена. Значи дерогация, вече повечето от хората знаят, означава изключение от правилата. Дерогация обаче от английски има и още едно значение. Тя значение е като омаломощаване. Защо се появи това омаломощаване на руските санкции тогава? Защо сега изведнъж, колко година и половина по-късно, върви омаломощаване на омаломощаването? Според мен тук има, разбира се, икономически и политически план. Икономически аз не съм експерт да коментирам, но за политически очевидно е, че е свързано с местните избори и върви някаква игра зад кадър. Има силен политически заряд в тая тема, защото става дума за едни 73 стотинки, които на всеки литър евентуално могат да бъдат дадени на шофьорите. Това, разбирате, е така. За популизъм си говорим накратко. Да, популизъм, но в крайна сметка има заряд в това нещо. Добре, де, обаче сигнал ли е този начин на разговор, въобще този начин, по който функционира управляващото мнозинство за по-сериозни проблеми в него, които ще се появят след изборите, или е предизборна пошилка? Несъмнено има предизборен пипер в цялата работа. И тази кихавица, която чуваме сега от този пипер, ще видите как ще заглъхне след изборите. Ще дойдат други проблеми, ще дойде бюджета да се гласува в парламента, ще се готвим за празнуваме Коледа и така.
така нататък. Така че проблемът е, се корени в войната в Украина. Руската агресия срещу Украина. На Русия трябваше да бъдат наложени санкции, те бяха наложени и петрола руския влизаше в тези санкции. Искам да припомня. Дерогацията беше получена от България, не защото Лукойл искаше дерогацията, той разбира се се възползва от нея, а защото България нямаше възможност да внася петрол. Тема, която и сега се обсъжда във връзка с дерогацията. Следователно, преди всичко имаме една причина, с която не можем да не бъдем солидарни. Не можем да бъдем солидарни с страданието на украинците поради руската агресия и жестокостите, невижданата жестокост, която те упражняват срещу хората в Украина. И в същото време, да кажем, отменяме дерогацията. Тоест, ако си искрен, искрен поддръжник на свободния свят, тогава, или сега ги наричат евроатлантици, новородени евроатлантици, които само преди половин година не бяха такива. Някои от тях даже са санкционирани. Моля? Закона Магнитски. Да, един от тях, да. А другия чака да го санкционират. Така че, поне така чувам. Следователно, не може да не си солидарен с онези, които страдат от руската агресия. Следователно, един път имаме фактора снабдяване с друг петрол и втори път имаме този фактор, който е войната до нас, на 400 км от нас. Тоест по-малко разстояние, отколкото до Варна. Затова казвам, че ще видите, айде да запазим тази прогноза, как всичко това ще заглъхне. Аз обаче съм обнадежден от друга тема в енергетиката. Началото на строителството на седми блок на АЕЦ Козлодуй. Хората трябва да знаят, че изтичат сроковете на годност на 5 и 6 блоки, трябва да се изградят 7 и 8 блок, за да се запази капацитета. И по-важното е, че този блок ще се изгражда с най-съвременния тип реактор, този AP1000 на Westinghouse. И другия реактор ще бъде такъв. Това е добрата новина в нашата енергетика. Да, днес съобщение преди началото на заседанието на Министерски съвет, лично от премиера Денков. Господин Велев, този политически наратив между двете части на коалицията, говори ли за по-дълбок проблем, който ще се разрази след изборите? Или е, както го наричи господин Ангов, предизборен пипер? Тази коалиция с глобка, тя според мен е силна точно с това, че е гъвкава. Видяхме до сега много примери на как проявява гъвкавост. Да се разклати, пък след това се... Така, не мисля, че ще има някакъв сериозен проблем. Като говорим за интересни енергийни теми, много интересно, те се насложиха малко тия енергийни теми. Таксите, които ще увеличаваме за руския газ. Там много интересна теза беше на икономиста Георги Ангелов, което разви, че всъщност има един такъв прицел, леко намигване към Австрия за Шенген. В смисъл, тая газ, която увеличаваме цената ѝ, тя в крайна сметка Сърбия, Унгария, но стига и по някакъв начин и до Австрия. Тоест, че България може да използва наложената 20 левова такса на пренос на руският газ, да, газ че това е, руски поток. Че това е коса в преговорите. Имайте предвид, че най-голямото хранилище в Централна Европа е в Австрия. И се плаща такса, за да се. Обаче, според българските газата. Власти, договорите на Газпром с тия държави са фиксирани и би трябвало таксата да се плати от Газпром, който няма да има право да увеличи цената, но предстои да разберем наистина много интересна тази тема. Въобще логиката малко се губи в търсенето на отговора, защо България трябваше да наложи тази такса. Сега обаче, освен, разбира се, приходите в бюджета, да влезем малко в предстоящите избори, само след 4 дни са те. Разбира се, София така под прицела на камерите. Вече имаме няколко по-големи дебата между отделните участници, между фаворитите. Аз обаче при разговори с така по-млади хора, с мои връстници между 30 и 40 години, казват, общото впечатление е, че всички фаворити говорят ангро, нямат никаква конкретика, не познават проблемите на София. Верно ли това?
Проблемите ще останат и след изборите. Няма никакво съмнение. Те не могат да се решат с една бюлетина. Затова аз смятам, че трябва да се гласува по преценка. По преценка кой може да свърши работата, защото това е избора. Когато си избираш майстор вкъщи, избираш онзи, който може да ти свърши работа, а не който ще отсъства или ще ти потруши къщата. Тоест, трябва да гледаме така на нещата, прагматично. Аз, разбира се, няма да агитирам за никого, но... Моля ви, да. Но знам, че има хора, които могат да свършат работа. Има фантазиори. Слушам една кандидатка, която иска да удържави всичко. Иска да върне социализма. Слушам други кандидати, които също споделят изумителни фантасмагории за София. А всъщност големия проблем, че София е български мегаполис. Тя е толкова голяма София в сравнение с останалите градове, че няма как тя да не даде отражение върху политическия живот, националния политически живот. И върху икономическия София, 43% от брутния вътрешен продукт. 60% от данъците се плащат в София. И вие си представете. И след това тази сума се преразпределя от правителството, а общините не ги получават тия пари директно. Изобщо проблемът с София, с този центризъм в управлението на страната, което аз наричам една пирамида, най-отгоре седи министър-председателя, който сякаш от джоба си вади парите, които сме платили всички от данъците си. На второ място, София е с по-висок стандарт, отколкото средния европейски стандарт. Също е нещо, което се забравя. И затова е привлекателен център. Ами направи така, и това не е въпрос, който трябва да обсъждаме сега и днес, тук в това студио, но да прави така, че да има стимули за всички градове да бъдат самостоятелни, да им финансово да децентрализират. Децентрализация. Така. Децентрализация. Но тя се превръща в мръсна дума. Като... От години, да. Да. Аз слушам за нея, откакто са в професията, господин Велев. Както се казва в един актуален виц за малкия Иванчо, какво е това, което кандидат кметовете още не са обещали? Че ще има по-топла зима в общината им. Дебата в София ми се струва, включително и това, което видяхме вчера, той се превръща някакси в обвиненията между различните кандидати, са обвинения в градоустройствена некомпетентност, урбан, а преди бяха обвинения за по наказателния кодекс, за корупция и така нататък. Това е особеност, според мен, на тази годишния дебат. Сега се изпитват по изпитния кодекс на УНСС и на института по архитектура. Преди беше по наказателния кодекс. И това са и темите, нали? Градинки, тротуари, което няма нищо лошо, защото може пък, наистина, както казва господин Агов, София е такъв град, мегаполис, който има отчаиваща нужда от компетентни решения. Добре, няма това умишлено ли е? Тоест, номинацията на кандидати, които нямат... нито опит, нито експертиза в общински дела. Разбира се, с някакви изключения, говорим за двете големи партии, с двамата големи фаворити. Разбира се, говорим за Антон Хекимян и за Васил Терзиев. Между другото, като казах Антон Хекимян, аз поправете ме, ако греша, обаче все още не съм виждал Бойко Борисов да застане рано с него. Говори ли това нещо за избора на ГЕРБ? Аз отказвам да коментирам действията на Хекимян, защото ми е приятел. Познаваме се добре, колега, но смятам, че направи грешен избор с тези си действия. Но спирам до тук. Хекимян ще разбере много скоро, че е жертва на гнец в тези избори. Защото така постъпи Бойко с Цецка Цачева, когато е цани за кандидат президент. Така постъпи с Росен Плевнелиев, когато можеше да го издигне за втори мандат. Така постъпи и с професор от Софийския университет, когато също кандидатира. Значи това е, защото той отказва да поеме отговорност за една загуба. Иска да запази лидерския си пост. Това е мое тълкование. И от наблюденията, които имам. Сега, аз не смятам, че едни избори, за които няма проучвания, впрочем, няма публикувани проучвания. Значи те ни заливаха при всички предишни избори, ни заливаха с демоскопски изследвания, а сега няма такива.
Аз научавам от един човек, който не го публикува, който прави солидни изследвания, научавам какви са числата и какви са шансовете на всеки един от тях. Няма да ги кажа тук, не има работа. Но самият факт, че се крият данните, показва, че някой се съмнява в своите способности като партия. Господин Велев, бие ли от отговорност Бойко Борисов, номинирайки Антон Хикмият? Ви казахте за... Според мен е на края на кампанията. Нали, кулминацията е на петък, може би тогава. Всъщност имаше такъв тизер от страна на Хикмият, който каза, очаквайте съвсем скоро време събития с мен и Бойко Борисов. Но на мен ми прозвуча малко като отчаян ход. Не се отказа от мен. Да, но интересно е това, което казва господин Агов за липсата на проучване. Това крие потенциал за някакви изненади. Това, че не се появяват данни, и може да се окаже в неделя. Всъщност тия избори вървят нали, ако се огледаме около нас какво става и изобщо по света, има една перфектна буря, две войни, всякакви кризи от всякъде. Всичко това по някакъв начин се отразява на съзнанието на избирателите и е възможно да има изненади. Откъде може да е тази изненада? По-скоро говорим от страна на Ваня Григорова и Диан Николов, кандидата на Възраждане. Да, трудно ми е да гадая, защото наистина няма много официални числа. Възможно ли е, господин Агов, да падне синия бастион в София? Не. В червени ръце? Не. Невъзможно е. Защото първо, искам да кажа, че тези избори няма да разрушат спогодбата между ППДБ и ГЕРБ СДС за управлението на страната. Това е сигурно. Второ, очаквам в София да се получи същата формула. Същата формула. Поне имам такива обективни данни, защото никой няма да избяга и никой не иска да напуска това правителство. Защото не може да бъде съставено друго, ако сега се предизвикат парламентарни избори. Не може да бъде съставено друго. Трябва да се извърши поне една ротация на това правителство, както е залегнало в споразумението им, за да може да се говори тогава за евентуални предсрочни избори. Аз бих казал, че те също не са необходими на този етап. Заради двете войни, които споменава Юри, и заради това, че в Германия тече рецесия. В Германия тече рецесия. То ми само цялата еврозона очаква на второто през второто три месеца да изпадне. Така, и казвам, че ако нашата икономика върви добре, няма как обаче ние да се спасим от тази рецесия, защото големият ни експорт е към Германия. Тоест, има много неща, които ни предстоят и незгоди, които ни предстоят. Затова ни е необходимо това правителство. На второ място, избора на Денков за министър-председател изглежда много удачен. Изглежда много. Това е един спокоен човек, уравновесен, който търси компромиси. Това е работата на министър-председателя. И изима много категорични позиции по всички критични въпроси. Ако щете нападението на Хамас и клането, което той извърши в Израел, ако щете с Украина, ако щете всичко останало. Тоест... Ако напуснем София и погледнем страната, очаквате ли там изненади, господин Велев? Например, очаквате ли една партия като Възраждане да вземе свои кметове, да управлява общини и по-големи областни градове? Знаете, че самите техни заявки са такива. Има някои социологически изследвания, които показват сериозни резултати на до големи градове, като Варна, например. Това, което очакваме в неделния ден, когато излязат първите екзит полове и първите официални данни, е да видим наистина какъв е подводният тренд, който върви в България. Дали има наистина недоволство, дали няма недоволство от сглобката. Защото то Възраждане, това е всъщност. Вота за Възраждане е такъв на това ниво вод. Както и в София, да речем, за Ваня Григорова. Социолозите казват, че така, вота за нея е по някакъв начин антисистемен. Така че ще видим тия трендове в неделя. За сега е трудно да се каже. Но наистина вървят някакви процеси под повърхността. Добре, много ви благодаря. Асен Агов и Юрий Велев, заместник редактор, главен редактор на 24 часа, ни бяха на гости. Говорихме си за политически теми, за предстоящите избори. Липсата на социологически изследвания, като че ли крие някакви изненади, които могат да се случат, предстои да разберем. Ще видим.